Ела, гледай какво е това. Отвратителна работа. Не пари го. Не знам. Ай, ела тук. Ай, тук има нещо. Е, са, е. Ще се живи. Това живо ли е, бе? А не мъртво. Ааа! Бегай! Бегай! О, бегай, бегай, бегай! Бегай тук, бегай! Бегай, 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 откачи! Бегай, бе! Бегай, бе! Бегай, бе! Бегай тук! Бой, бе! Бегай, бе! Да фърнем бомбата, а? Бегай, фърли, фърли! Здравейте на всички, аз казвам Адриан, това е каналът Адриан Плей. И продължаваме с легендарния The Forest, вече сме в лабораторията. Его и LimeG-то отгоре. Айде да видим... Его! Да видим къде ще отидем и какво трябва да правим в тая лаборатория. Там е, тук има кокали. Кокали ли? Е, да мога мръдем от тебе. Е, най-после малко кокали да направим. Мога мръдем от тебе, драг. Да направим лека броня. Да се подготвим. Да се подготвим. Така. Иде на тук, Адрианка. Продължи. Къде отиде? Къде отиде? Направо. Идвам. Его, слизам. Ура! Не мога да се върши. Какво? Как тук скочиш и не мога да се върши. Нека ключи на земята е. Не ни го дава. А, цивилизация. Цивилизация. А, снимки. Я видим. Кой е това? Не мога да се върши. Е, това е момичето бос. А, къде отиваме? Не знам. А, ето бе. Опа, прибих се. Леле, тук стана много готино. Тук стана много готино. Ще имам стъпки, аз ще имам тук. Ева. Чакай, какво има тук, бе? Материал, материал има тук. Да, бе, разбрах, обаче тук има нещо. Ева, трансформер се. Е, тук има въже. Дрехи. Я да видя. Има тук. Я да видя, какво има. Па изпи едно хапче, да си напълни живот. Кво това е, каквата играчка? Играчка, не ми я дава. Хапчета всичко има. Е, ти позначи в лабораторията ще има много работи. Как да няма? Тук ако няма. А гледа да. Толкова е прива. Е, това как е заседнал? Па нещо ще... Нещо няма логика как е заседнал. Но... Да, да, е, все тая. Така. Че? Я тук да няма някой изрод да ни нападне. Нали тук гледахме да. Клип. Чакай да покажа видеята. Чакай да покажа видеята. Показвай. Ето. Ето, гледайте, пичове, за какво стана въпрос. Колко много хора. И някакъв изрод ти излиза и ги пръска. Брака, забрих. Е, тук има манджи. Телик. Пием направо от кафе машината, е. Направо ги пръсна. Какво пиеш от кафе машината? Верно ли, бе? Да, бе. Интересно. Много интересно. Ще я вим новото видео. А, това го гледах, това е с хеликоптера. Е, какво? Колко пари имаш, момче? Я видя нещо ново дали има. Това го гледах. Дава коли, бе. Дава коли, бе, колко пари слушаш? Ха, бречим пари. А, това е с момчето, дето подскача нещо прави, откача. И така... Е, барче, тако... Така, тук има храна, колко си искаш. Видяхте видеята. Чуеш ли, бе? Какво, бе, брат? Има вендинг машини, къде ти дадат шоколадчета и кола. Зависи колко пари имаш. Верно ли бе? Това е оце. А, ето оце. Е, вредихме се. Его, готови сме. Ние сме пълни с пари. Пълни сме. Колко пари? 213. Па богати сме. 213. Богати сме. Па тук какво ти дава? Десерт? Колко ще хочете малко да събереме, ба? Не знам, човек. Да, а, е. Вече не мога коли. Свърши, бе. Я. На смисъл, капацитета ни свърши или... Да, да, капацитета е, на мен ми пуска. Не, не, просто ми свършиха машините. Аха. Дай още, ма! Е, на мен ми дава, бе. Бягай, бе, стига мудре, бе. Парчета имам 10 парчета. Е, па, това е максимума като цяло. Има кола пинах една. Кола, не, не, спре, няма вече коли. Или, бе... или са ми свършили парите? Сигурно нямаш пари, брат. Имам 13. Да ти дам ли? Е, ето ти, ето ти, ето ти десерт.
Ето ти 10. Не бе, имам. Добре, тук какво казваш, че има коли, това, онова? Е, тук имаше пари, бе. Е, тук има кафе. Имаше пари. Ето. Ние се уредихме, бе. Мачкаме се уредихме парите. Е, тук е топа, бе. Тук ще си седа, няма се разправя с нищо. Ами да. Има си... Е, тук има още две машини. Давай, нямаме пари. Опачка! Е, тук може да се сяда, бе. Може ли? Как? Че става тъмно. Чакам те тъмното, Адрянка. Айде да вървим. Чей. Добре, какво трябва да правим тук, да чупа вратите? Йоп, още парички. Що не ми даде да влеза, бе? Отонова. Абе, не ми даде да влеза, бе. Къде ще дава? Ема тук. Че? Къде трябва да минем? А, от тука. Аха! Айде, идвай. Аз си направя бомби за всеки случай, че тук има още алкохол. Пък направи да... Айде да бегаме. Чакай да си заправим това. Така, пари, мари, платка. Имам 3 от тия бомби и 3 такия. Три такия. Готов си, драка. Епа, айде да бегаме. Така, къде ти имам, Вики? Айде тук отгоре. Тук ли? Да. Някакви винтоверти, това, онова. Па, не ми показва името ти тук. Да бе, не го показвам много. Ето тук явно трябва да падаме. А виж, там има някой нарисуван, бе. Бе, тук има много трупове. Идваш ли? Идвам. Айде. Къде направо падаме, а? Да бе, падай. Гледам, че тук канибалите са изяли хората. Виждам. Опа, е, тук има бебета. Некво корабче, какво има? Бебета, и то други бебета, не са ония белите. Специални ли са? Не, някакви други. Виж ги, какви са, бе? Извъртен радът. Не, приличат си на тия, бе. Па приличат, ама не са бащите. Мръдай, не те удари. Бой! Ей, тука! Е, тук има някакви играчки. Ей, гледай, къде. Гледай. Какво? Има някакви това. Играчки, едното лежеше на едната бутилка. Видях. Ти пък ги гътна. Гутна ги. Бе, тук всичко е изчупено, човек. Е, какво е това, бе? Я погледни. Ела. Гледай, какво е това, бе? Отвратителна работа. Не пари го. Не знам. Ай, ела тук. Ето, тук има нещо. Е. Са живи. Това живо ли е, бе? А не мъртво. Бегай! Бегай! Оф, изкара ми акъла, бе. Какъв е плана? Вадилъка. Имам две. Огън! Влез! Ето... Няма да влиза, стреляй го. О, не мога ми през вратата. Да, бой. Е, умря ли, бе? Това ли беше? Да. Ай, взимай му бронята. Чакай. Чакай да си пусна това. То много бързо умря, бе. А, ето е другата страна, бе. Виж бе, ето е другата страна. Те много блестат тук, бе. Да. Всичко много блести. Тук пак има някакви детски легла. Тук е другата страна. Айде да вървим. Тук има голям мутант. Така. Ма не е на себе си. Ей, какви са тия черва тука, бе? Ей, какво става? Глен. Мърда ли? Не, той е вътре. Така. Observation room. Room hash. Ей, тук намерих нещо пак. Къде? Който? Кво е това? Property of Megan. Да. Собственост на Megan. Е, виж, ето какво става, га? Хора ли са тук? Да, качвай се нагоре, че тук става интересно. Чува се някаква музика. Тук има някакви снимки. Чакай, бе! Чакам те. Някакви рисунки. Трябва да падаме, така ли? И тука. Ние после няма да излезем от тази лаборатория. Не, трябва да минаме, да.
Да. Остава тук да гледаме филм. Се. Се. Къде го видя филм? Е, нещо да. Progress, True, Discovery, Subject, танците. Пак намерих някакви документи. Тук столове, глупости, това, онова. Някакви рисунки. Какви схеми. Да. А, това е, това бе, стола, специалния стол, нали знаеш? Аз го бе виждал в клип. Какъв стол? Това стола, къде е число от момичето или Джими, Джими или Тими или слава на стола. Сега как да излезем от тука? Тия хапчета, кое е това клип? Чуват се изродите, бе, да. А къде трябва да минем? А, ето го, бе. Е, вратата. Отвори вратата, ма. Вратата, бе. Не мога да се отвори вратата. Как, бе? А, те, те опари. Добре, тук има някакви други неща. Така, така, така. А, пак намерих някакви документи. Къде, къде са? Това ли? А, е там. Не, бе. Е там на принтера, бе. Ето ги. Принтера на DOS. Его изрода вънка! Его изрода вънка! Его тука се крие зад тъгъла. Виж го. Е там, бе. Не го знам. Тука пак има някаква играчка. Аз гледаш обикнове, бе. Виж ли го толкова е собесилка. Какво се кефи. Дръж го. Това умря. Умря, а? От една стрела. Къде нема пауър, бате. Е, то се обесил, верно е. Да, бе. Верно се обесил човек. Е, хапнал да серчи. Па там нямаме работа. Къде е човека, бе? Не мога влезем вътре. Не. А, не можеш, верно. Е, пълно е с бебета. Бегай. Бегай. Тук не мога влезем, бе. Къде викам, бегай. Къде сте, ми? Чава катанат. Па камъни някакви, брат. Не знам. Ей! А как се е? Как се меткорат, бе? Е, бай, бий си демидж, бебето. Бий си демидж. Е, какво е това? Ето ги, бе. Ей ги, бебето. Съсипаха, ма тея бебето. А, бежи, те, бежи, ги, бежи, те ги създават, бежи, така ли? Па явно да. Па те сами са си направили белата човек с тази лаборатория. Да, бе, ето мърда, бе. Само глупости правят. Само извъртеняващи. Направо. До чершав, нека чершав, но кой е това, са някакви тук... А, ето го стола! Ето го стола! Да, чакай, бе. Чакай, аз съм другата страна. Абе. Ето го, ето го. Какво трябва правим? Иска да го отключим с нещо. Ето, отключи го. Ей го. Ето, отвори го. Чакай, бе! Ей, Тими! Ей, го, малкият Тими! Малкият Тими, бе! Ти си Джими! Вижте, бе, това били като гледам! Па нещо са го правили, да? Джими! Е, защо взимаш Джими, бе? Това е Тими, бе! Джими, Тими! Ти си Тими! Джими! Искам аз да го пипнем! Не е само твой си! Не е само твой! Какво му прави, бе? Знам, бе! Аз те гледам от 30, чува го става! Аааа! Е, пази ма го сега, маха го! Е, зех го. И сега какво трябва да правя? Не знам, като те гледам как си, как си се бойдисал. Да. Нещо ще го правиш, не знам. Па не знам, Тими! Че... Тими! Тими! Тръм да те бие и се навеждаш, е. Тихо, тихо. Ма гледай, тръм да те бие и се навеждаш. Що и на мене ми даваха да го пипам, бе, Дейва? Давам му някаква играчка. Почна някаква музика. Не, няма нищо, бе. Сега някаква операция ще му правим. Не знам. За мен има ли друг Тими, бе? Или само един? Не, само един. Не, бе. Какво ще му правиш, бе? Не знам, нещо прави. Почна мощна музика и до там. При мен няма музика. При мен има мощна музика. Добре. Е, какво става? Бегай! Какво ти става? Бегай! Ще гледаш нагоре. Па гледа нещо, брат, сюжет. Жалко, че само на един човек е записа нещо. Ей, сейфна ми. А, не ми е сейфнал. Кво трябва да правим сега? Тука трябва да поставим друг човек. Ева, аз ще влезна. Бегай, бе. Айде да вървим. Бегай, бе, къде ще влезеш? Тими! Тими, какво правиш, Тими? Е, изроди, бегай. Ево, еги, еви тука, дранки. Идвам, давай. Те са нормални. Те ще умрат от един удар. От два удара мира, да. Оп, че... Готов е. Тука нещо има.
Не знам, човек. Това на земята какво беше? Нищо. Е, какво има тук? Парцали? Пари, жетони, пари. Хапчета, глупости. Не седе, бе, стига се, да, бе. Винтоверт. Айде тук пълно с работи, взимай. Кво ти трябва? Е, не мога влеза, бе. Така. А, тебе, тебе. Видяхме, Тими. Е. Видяхме това, онова. Да. Абе, мазаляка е голям. Хапчета колко искаш тук, ей. Да. Айде тук. Ча пина едно кафе, бе. Е, тук мога спим. А, ето го боса. Ето го бос. Кой бъл? Е, тук ще бъде и боса. Вади, дън... Вади платките, брат. Вади платките. Вади платките. Не, траги, сходим. Как се пусках? Не мога ти кажа. Ела да вървим напред. Е, тук има някакво дете. Е тук, кой е това, бе? Кой е това дете, бе? Е, почна сюжет! Бързо! Чакай, бе! Бързо, бе! И какво виждаш? А па някакво дете, цялото в кръв и си играе с ним. Аз се виждам как ходиш в бавен да. Кадър, приятел. И рисува. Бягай, бе, човек! Махни се! Бягай от тук! Марио, ма! Що си кръв, ма? Само не е Мари. Е, погледна, мам! Мощно и страшно. Бягай, бе, пази се! Пази се! Че, искай ме да погледна. Ако фърлим бомбата? Не знам. Какво посочва? Посочва ли нещо? Мене, посочи ма. Мене вика. Ще извада мачетата. Е, откача! О, бегай, бегай, бегай! Бегай тук, бегай! Бегай, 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 откачи! Бегай, бе! Бегай, бе! Бегай, бе! Бегай тук! Бой, бе! Бегай, бе! Да фърлям бомбата, а? Бегай, фърли, фърли! Е, бая, тя ме уби, бе! Почти ме уби! Идва за мене! Чай, фърлям платките! Ба! Бегай! Убия! Бра ли ма? Умря ли, бе? А, не, живай! Живай, е! Ай си, не правиш да умра. Ще пие малко такова. Давай, давай, убивай! Малко кръв, няма защо. Динамит. Бой! Динамит. А, бегай! Фърляй динамит, ще ме уби! Е! Много бързо е, много бързо е, бате, не мога да хвана динамит. Е, човек, тя ме пръсна! Часо... Бегай, бе! Тя ми смъкна армуравата, е. Да! Бегай! Не умър... Чай да славям кокалите. Нападай! Чай... Динамит! Умре, бе! Умре, май! Динамит! Прай се! Прай се! Бегай! Аз вече... Изстрели, нямам нищо, нямам. Ай, имам една стрела, бе. Пали динамита! Здравявай се, динамит такъв. Аа! Тя ще ме уби. Много демидж би, бе. Да. С лъка стреляй. Как се правиш това с огъна? А, спрей и запалка. Спрей и запалка. Огън, давай. Ари, ма. Чай да вада лъка. Бах ти боса! Изгория! Стай от тук, а! Трябва да спасиш, драка! Не мога, бягам! Кво да вада, бе, човек? Аз не знам кво да вада! Това е огъна! Бегай! Хелп! Някога ти помага, брат! Чай, няма кола ти помага. Бегай от тук. Чай, сега ще дигна. Дигам те. Бягай. Бегам. Огън.
Огън! Чуя дапен... Е, тя пак мъгътна, бе! Тя мъгътна, бе! Къде иде? Е, пред мен е, човек! Чуя, да мога си извадя нещата. Фърляй молотов! Как се правих ти? Давай, фърляй! Как се правиха? Шиши е парцал. Само това не е чиста работа. Бей! Бутна ме. Хеп! Само умираш! Да малко кръв бег, бе. Само умираш! Ви видели как ми спасна армора? Чай, че тя ме уби и мене. Чай, си взем зарядното. Айде бе, аз те дигнах бе, защо пак умря? Ама по това веднага ще подигна. Веднага подигна. Тако ще не бех, станал именно калтира. Чакай да те дигна пак. Бягай сега, бързо! Бягай! Бе! Бягай бе! Ей, създади бебета бе! Више бе! Така ли? Да! Бе, ма! Създаде бебет. Абе няма ли да умре това нещо бе? Не, па не батерията, газ се не има. Ай, това няма умиране бе. Така. Трябва да спасиш и драг. Пак ли умря бе? Да бе. Стига умира бе. Абе да видиш, че ми дава се хилна бе. Само умира же. Ми дава се хилна. Не те ли е срам? Гай бе. Сега през цялото време съм запитал. Чакай да изгора! Мри! Я бе спас! Няма кога да те спасява! Убихе! Убихе бе! Оп! Няма кога да ти помага, бегай от тук. Бегай от тук ти казвам. Аре, какво стана този телефон бе? Много труден бос. Много. Хуууу! Най-после. Ето взех. Арбор имаш. Имам от лилавия. Аз нямам никакъв. От нея ли? Да, не, от другите босове. Мене ме удари един път и ми свали всичко арбор. Айде да бегаме. Да се махаме от тук. Ху, успяхме бе. А сега? Още босове? Не, това беше. Нали трябва и с Тимия се биваме бе? Не, Тими е сюжет на края. Кай бе? Да. Сега трябва това момиче да го сложим в машината. Къде е машината на злото? Ето я. Ето къде трябва да го поставя. Готов? Слава е тази маймуна. Жертва я. Жертваме. Сега какво трябва да стане? Не знам. И аз не знам. Е, тя падна, бе. Тими, синко. Трябва жив човек, така ли? Life sample required. А, взехме някаква карта? Да. Кво трябва да правим? Не знам. Та не е ли случи от другата страна? А, не. Кво трябва да правим, бе, човек? А, шо паднава? Тими! Не знам. Взех някаква карта от нея. И сега къде трябва да... А, е тука! Е тука, да няма пак някой изрут. Възможно е. Приключва този епизод, бихме бос на кокоса и продължаваме да видим какво ще стане. Дали е дрънка? Да. Така, и аз приключвам с този епизод, така че абонирайте се, харесвайте, споделяйте, коментирайте и до следващия път. Чао!